Хора. Знаете ли какво е Red Dance? Аз скоро го учих този танц. Вече стана много добър. Мога да ви покажа и двата варианта. Ето единия вариант е така направите. Другия вариант е просто и тогава стана спонтанно, тъй пожелаха да се срещнат с мен. Да, хора, искате ли да ви науча как да го правя? Сега, за мен най-сложният от двата варианта, като бях малък, беше този. Но тогава след много тренировки го направих. Първо така правите. Свивате така, отпускате другия крак. Свивате този, отпускате другия. И после го завъртате, все едно се пускате. А сега нека да ви науча на другия танц. Правите така първо. После така. И това. И да. Сега пак разбъркано и включвате ръцете. Да, хора, просто в този клип исках да ви науча как да правите танца и да ви ги покажа. Да, какво да кажа? На 21 марта имах рожден ден, така че който иска да напише честит рожден ден. Нищо, че е минал. Вече сме 29 май. Не знам. От мен. Чао!